кое определя текстурата на бейгъла? Времето за варене. Колкото е по-дълго, толкова по-тънка е кората. Контрабандата е голям бизнес. Игра на котка и мишка. Ето каква е цената, когато рискуваш. Всичко. Рискът е реален. На какво са готов? Светлина, светлина, давай, давай! В багажника има труп. Колко далече ще стигнат? 27 пакета метамфетамин. Послушваме ли? Трафикантът е в багажника. Чуйте и двете страни. Променяш отговора си. Полицията действа бързо. Времето е пари. Залавяне на контрабандисти в понеделник от 22 часа по National Geographic. Служавате. Лобоско. Сезон 2. Премиера този петък. От 22 часа по Стар Крайм. Древни светове. Невиждани. Недокоснати. И неразкрити. Ще оживеят пред нас. Възстановени са липсващи фрагменти от Стария Завет. Ще се променят ли разбиранията ни за зората на цивилизацията? Пристъпваме в тези светове, скрити далеч от погледа ни. Изгубените градове от Библията. Премиера на 24 декември от 21 часа. Портланд, Мейн. Докато гледам нежните вълни, плискащи се в брега и се взирам в изящния фар, знаеш ли...